Западните и централните части от континента ще продължават да валят дъждове, придружени от силни ветрове. Интензивни ще бъдат дъждовете във Франция, Германия и Австрия. В Алпите ще вали интензивно мокър и тежък сняг. Валежите ще достигат до северна Украина и южните части от европейската част на Русия. Над Балканите времето ще бъде ветровито и топло за сезона. У нас, в България, югозападният вятър бързо ще топи снежната покривка по високите части на планините. В сряда топлото време ще продължи. Минималните температури в населените места ще бъдат от плюс 2 до плюс 7 градуса. Вятърът отново ще се усили и ще бъде от югозапад. Облачността ще бъде разкъсана, по-значителна над западните райони. Максималните температури ще бъдат от 13 до 18 градуса. Късно следобед и при вечер в югозападните райони ще превали дъжд. Четвъртък от запад на изток ще превалява дъжд, по планините мокър сняг. Възможно е да прегърми. В петък валежите бързо ще спират и облаците на цялата страна временно ще се разкъсват. Следобед от запад на изток ще премине нова облачна вълна и отново ще превали дъжд и сняг. В събота ще започне затопляне. Ще бъде ветровито, с повече облаци преди обед над северните райони. Следобед над южните. Валежи не се очакват.